Предполагам, че знаете, че мотиваторският бизнес е един от най-добре развитите бизнеси в България. Това просто е един от начините да спечелиш най-добри пари. Както много добре знаете, в България имаме двама големи мотиватори, а това са именно Чоко и Юли Тонкин. Но напоследък има и един друг човек, един друг духовен учител, който се опитва да пробие в бизнеса, а това е именно Ники Геймс БГ. След като започвам да спивам природата. Вече за трети ден, трета вечер. Запознайте с това кой е Ники Геймс БГ, но в случай, че не знаете, нека ви обясня. Това е един печага, който преди се занимаваш с гейминг очевидно, обаче напоследък откри какво наистина иска да прави в живота си. Той осъзна, че иска да бъде духовен учител. Така че да, днес ще изгледаме един от неговите духовни уроци, а именно как се промени живота ми, откакто започнах да спя в гората. Е, приятели, аз съм Ники, днескаща тема. Начинът, по който животът ми се промени, всеки един аспект, след като започна да спива в природата. Изглежда обнабеждаващо, нали? Нека да започваме. Какво? Без целувки. Защо съм тук да се уча, не да се целувам? Сега ще кажа експеримента. За трети ден. Първият ден беше за доста малко часове. Около 4 часа. Вторият ден беше за 7 часа да съм спал и тази вечер беше за около 5 часа и именно какво случи това, какво ме, как ме промени, защо съм толкова щастлив? Да брат, защо съм толкова щастлив? Нямам никаква представа защо съм толкова щастлив. Най-вероятно е защото спа в гората, няма абсолютно никакви други причини брат. Как имам толкова енергия, толкова щастие? И с такава любов съм тук и правя това видео за теб. Просто връзката с природата трансформира тялото ми, трансформира настроението ми, мисленето ми, съзнанието ми и всички положителни енергии, мисли, качества и чувства и емоции от всички растения. Да, добре, че имаше растения в гората. Даже се радвам, че имаше някои специфични растения в гората. Аники, Абе, не знам за вас, но гледайки Николай, духовния учител, имам чувство, че просто ако сложа някаква по-хорор музичка от заре и може би ще се получи най-страшния клип, който съм гледал в YouTube. Когато устата ти е затворена, съответно и умът ти е тих. Когато умът ти е тих, душата може да започне да твори и да работи. Като бях сред природата, извън населеното място, извън местата, където живеят хората, само сред животните и растенията, сред природата, това ме накара да съм толкова спокоен, това ме накара да съм толкова щастлив и в момента, в който вляза в града, да, запазих се доброто настроение, но всичката шумотевица, дори да е малък град, 6000 души, всичката шумотевица, насякъде се, че хора говорят, шумат коли. Ех, колко смотан град е, майка му стара! Колко по-хубаво ми беше в гората, брат! Да слушам водопадчетата, да се наслаждавам на красивата песен на птичките, да гледам как се ебат сърничките. Тотална разлика въобще в усещанията, т.е. уоу, това не е за мен, това не е къде трябва да живеят хората, ние трябва да живеем в мир, в спокойствие. Ами да, освен всички да отидем да живеем в гората, да. Не виждам абсолютно никакъв проблем в това. Даже мисля, че е много забавно да живеем в гората. Вижте го какво е скучно, наистина. Бац, тъпта стая, брат, в гората. Гората е истината, там има приключения. Там е истината просто. Просто вървя толкова щастлив, танцувална стъпка и си пея и се радвам. И да, брат, толкова хубаво ме беше в гората, толкова много се забавлявах. И нали, прибирам се в града и града е тъп, нали, обаче все още имам някакво настроение. И нали, подскачам се там, танцувам по пътя, пея се. И изведнъж идват някакви полицаи до мене. И изведнъж се озовавам тук в лудницата. Не знам това как стана, но да се надявам, че ще ми позволят пак да спа в гората тази вечер. Когато от нея промениш мисленето си, е абсолютно... Ти си положително настроен, ти имаш абсолютна любов в сърцето, сърцето ти се отваря и Вселената ти изпраща. Разбираш, изпраща ти пари, Изпращаме пари ли? Я пак? Изпраща ти пари. Абе хора, знаете ли какво? Докато гледах това видео, просто е така, без никаква конкретна причина, реших всъщност, че
Може би е добра идея да стана човек на природата. Да се сближа с природата и да стана едно цяло с Вселената. Вчера пристигна палатката и сигурно се нарадвах да я пробвам, защото за първи път сглобявам палатка, друг път с приятели, като сме ходили, те ги сглобяват така нататък. И беше, виж, задоволството ти да направиш нещо с твоите собствени ръце. Ама аз и сега правя много работи с ръцете си. Особено с дясната. Да получиш това задоволство от това да свършиш нещо. Ти за какво мислиш, че я ползвам? По-скоро да положиш толкова много труд. Много, колко да е? Много, 20 секунди максимум, колко да е? Въобще, всеки, който положи огромен труд за нещо, било за някакъв бизнес, някаква голяма компания или кауза, положи труд и уникално нещо. И особено след като го правиш в природата. Абе, всъщност, всякът се замисля, ходил съм на палатка, ходил съм, нали, сред природата, обаче пък никога не съм се набивал една сред природата. Може да пробвам. Възможно е след като го направя това да се извися духовно като печагата. Мисля, че вече знам какво ще правя с това видео. И това, което се случи още тази вечер. Песъчлив терен, на мястото в пробата, където бях. И именно, колата ми остана там и закъса. И какво правих с връзката ми с Твореца, с Вселената, с молитви и така нататък. И се приготвям да лягам и се моля и така нататък, за да балансирам тези негативни енергии, които излизат, емоции и така нататък, притеснения. Да, точно когато колата ви закъса, просто се помолете на Бог да ви оправи. Здравей, Боже, колата ми закъса. Ще бъдеш ли така добър с всемогъщния си гаечен ключ и всичките си там божествени уреди, да ме измъкнеш, че бързам, че трябва да съм на работа след обеда и малко неудобно ще ми стане да закъсня пак. Те пак, нали, всемогъщия би трябвало да притежава силите и на автомонтьор. Всъщност, кой изобщо се занимава, брат? Просто като съм горе, вместо да ходя да спря ядене, Боже, бала, направи ми да ям нещо. Абсолютно това, което ми посъветва, Твореца, Вселената, интуицията ми отвътре, абсолютно сработи веднага и най-вече, че камъте бяха абсолютно още по-добра алтернатива. И излязвам веднага. Еха, Творецът те е накарал да сложиш камъни до гумите на колата и на страната колата е била правена. Вау! Също много ме кеф как му играят веждите докато говори. Излязвам веднага. Да, деца, моля ви не употребявайте наркотици, за да не станете духовни учители след това. Моля ви. Трябва да си самостоятелен още от най-ранна възраст, добираш ли? Не когато станеш пълнолетен, още от по-ранна възраст. Разбираш ли, излез от природата, бъди самостоятелен, научи се да живееш. Разбрахте ли, лапети и смолтани? Въобще не ме интересува на колко години сте. Веднага в гората взимате една пръчка и отивате на лов. Защото още от малки вие трябва да сте самостоятелни, затова просто взимате пръчката, отивате в гората, убивате един глиган и му изяждате червата. И това без никой да ви помага. Лесна работа, само трябва, нали, малко практика. Това е единствения начин вие да станете самостоятелни в този живот. Например, моите, също и твоите родители супер много страхове за децата си. Пуснете ги, родители, разбирате ли? Дори сте и ни приятели да отидат, пуснете ги, децата трябва да се научат точно детска рана възраст, да са абсолютно независими. А, what? Може би има нещо полезно в това видео. Ами ако използвам това видео като оправдание, когато искам да направя нещо, обаче нашите не са съгласни. Амо, тайте, искам да отида на дискотека, да се напия на мастия. Обаче нямате право да ми отричате. Не ми отричайте. Защото това е единственият начин аз да стана самостоятелен. Да, може да не го разберете аз като ви го обяснявам, обаче изгледайте Nikki Games BG и ще разберете за какво става въпрос. Нещо друго смешно, което иска да се споделя с теб. До сега работното място, офисът ми и домът ми бяха едно и също място. Но сега се промени. Истинският ми дом е природата, там където всички идваме. Ние сме природа, ние сме част както животните, са част от природата. Така сме и ние. И сега, истинският ми дом е природата, а офисът ми остана домът ми. Разбираш ли какъв уникален парадокс?
Омага, човек, аз наистина разбирам какъв уникален парадокс. О май гад! Ами да, освен аз да направя така хора, съжалявам, от сега нататък, защото това вас не ви бъркате някакво да ви се извинявам, пустите ви, че да ви се извинявам. И да, хора, от сега нататък, това тук ми е офиса, този апартамент ми е офиса, реално отивам да живея в гората. Мамо, тате, съжалявам, но това е единствения начин да се развия като човек и да стана самостоятелен. Решил съм го, решил съм го. Ники, мой духовни учителю, благодаря ти за благословията ти. Може да ме подкрепиш чрез моите уникални книги, 5 публикувани в Амазон, линк в описанието, ще ти помогна да отвориш сърцето си, да разшириш съзнанието си, толкова много неща. О май гад, Ники има и книги. Лад, в описанието, чай сега ще видим какви са книгите в описанието. Това ще бъде всичко от този клип, хора. Наистина трябва да бързам, защото наистина трябва да видя нещо в интернет. Нищо специално не е, никаква книга не аз купувам на Ники. Не е това. Нещо важно трябва да има, да видя в интернет. Така че да, трябва да приключвам с клипа бързо. Да си видя това нещо в интернет и да отивам да се оправям, нали, леглото в гората, да. Ето тук, вижте това видео, долу може да се абонирате за канала, където следващото видео ще е влог как спа в гората, нали, със сигурност. И да, ще се видим отново в гората. Чао!